да заснемем отвънка как изглежда мястото, където ще проведем нашата Airbnb среща. По-тематично място в град Пловдив няма. Сега ви снимам джумаята. Това е джамията. Тук нагоре вече е Стария град и нататък се отива и към Римски стадион. Тук Римски античен стадион. Нашето заведение и нашата среща ще се проведе в този пак старинен стадион. Заведението се казва Кавея. Вънка е разкошно. Ще изпратя видео и от вътрешната част на заведението, но по-тематично място от това няма как да има. Ще успеем да влезем и в рамките на нашите бюджети. За паркиране има в началото на Стария град нагоре паркинг, който е платен, разбира се. Оттам могат да спират всички и да се присъединяват към събитието.